It's your birthday, you don't have to do nothing. О, Марти! По принцип не знам защо съм тук. Това и аз съм изненадан, между другото. Това после ще го изрежем, нали? Не. Тези части. Едно, две, пробва. Чакай, че нам трябва да си я запомня репликата. Мотка. Аз не мога помня на езове. Мама ми четеш аз. Давай така да учим те. Да почваме ли? На 19 март 1900. Те още нещо. Сега ще го прочета, за да го осмисля, защото първи път не разбрах какво става. През 19 март 1366 година се състои сватбата на Ото Пети, не Пети, а Пети и Катерина Люксембургска. На 19 март 1279 година монголската победа Сиемен поставя край на кносата Сок в Китай. 19 март 1452 година. Фридрих III е координатор на средното. От папа Николай V за император на Свещената Римска империя и честито рожден ден, Марти! На 19 март 1474 година в Венеция е приет първият света закон за защита на на 19 март 1812 година Кадес Кортес въвежда Испанската конституция. На 19 март 1895 година Братя Люмиер записи първите кадри, използвайки изобретения от тях кинематограф. През 19 март 1895 година В София започва конгрес на македонските имигрантски дружества. И братства в княжество България и извън нея. На 19 март през 1915 година са направени първите снимки на Плутон, моята родна планета, който не е определен като планета. Ти кажи часовите думаш къде е лятото часово време. Изправи се малко. На 19 март 1918 година Щатския конгрес въвежда Часовите зони, както и лятото часово време. През 19 март 1920 година Сенатът на САЩ На 19 март 1931 година в щата Невада легализира хазарт. На 19 март през 1932 година е открит в Сидни моста Сидни Харбър Бридж. На 19 март 1943 година италиански диктатор Бенито Мусолини официално отказва да предаде на немците италианските евреи. На 19 март 1953 година за първи път се излъчва по телевизията церемонията по връчване на американските филмови награди Оскар. 19 март 1958 година в Страсбург се открива първото заседание на Европейския парламент. На 19 март 1962 година започва и май приключва Алжирската война за независимост или за зависимост. през 19 март 1962 Боб Дилан издава своя първия албум. през 19 март 1984 година открит големият електрифициран ЖП пръстен София, Горна Оряховица, Русе, Варна, Бургас, Пловдив, София. Те талано ли на вас? Но всъщност като се замислиш, нито на тия неща няма абсолютно никакво значение. След като на тази дата 19 март 1986 година Честито рожден ден! Честито рожден ден, Марти! Драги се отечествени си! Рано! Честито рожден ден! нещо звъни. Честито рожднощ. Пожелание. Пожелание. Пожелавам ти да намериш спокойствие в душата си и мир със себе си завърша. Си жива и здрава и много щастлива. Върви по пътя на живота, обсипан с огън и цветя,
И нека всяка твоя мисъл бъде сбъдната мечта. Извъртени, мърсоти и много бъркъс. Не знам къде я черпиш всичката креативност и енергия, но никога не го да избора. Много любов. Да откриваш всякакви разнообразни интересни хобита и да ни завзяваш всички останали. Обичайните неща, като здраве, щастие, късмет, любов, списъка. И всичките клишета, за които се седиш. То друго не се сеща. Нещо от мазето на баба. И само хиперяки, хиперхубава една. Чао. Aunque me cueste estar a hostia con mi corazón, hemos hecho lo que hemos podido. Prefiero estar sola a estar contigo. El mundo entero es pa' mí, ahora sí que sí. Това е моят поздрав за теб. Най-тъпото пожелание, което си чул рядно. Не разбираш да правиш браните. Но това може би е пожелание за всички останали. Искаме бранита. It's a beautiful day. Waking up in your arms and I still feel sleeping. I really, really, really don't wanna face the day. So many silly things to do that I can't escape, but maybe there's something else. Аз не мога да спомня откъде съм, ти ми кажеш така пълно 5 града. Записваш една ти бе. 19 април. Аре, ма ти има рожден ден! Рожден ден! Постата! Стига толкова! Нямам повече, не мога! Марто, стига снимай. Спри, моля ти. Стига, Марто! Бегайте от тук с тази камера, бе, не ме занимайте с глупости. Мъдростта, мисля, че... Do the Harlem Shake. Con los terroristas.